Здрасти. Добър ден, аз не очаквах сега веднага, че господин Иванов ще ме призове пред микрофона. Вероятно някъде в момента започва заседанието на Висшия съдебен съвет. Тази точка, която е предложена от Съюза на съдиите в България, е безпрецедентна за цялата история на българското правораздаване и съдебна власт. Още от освобождението след 1878 година и първия устройствен закон за съдебната власт до сега, не е имало случаи съдии да искат оставка на прокурори. Защото работата на прокурора е да обвинява, той е страна в процеса, работата на съда е да постановява съдебния акт по правото, по закон и по вътрешно убеждение. Други въпрос е, че до 1947 година въобще не е имало главен прокурор. Прокурорите са били към съответните съдилища и са провеждали съответно съдебното следствие, за да обосноват обвинителните актове. Сега обаче нещата са разместени, защото се оказва, че прокуратурата започва да надделява над съда, започва да властва в съдебната система, започна да определя правилата, по които протича правораздаването, започна да се меси в независимостта на съда, да кадрува в съда, да бюджетира съда. Това започна още при предишния главен прокурор, но получи своето изключително развитие, бих казал, до крещендо на нарушаване върховенството на правото при настоящия главен прокурор. И това, което се случи през миналата седмица, по-важно от безпрецедентното изслушване на Иван Гешев в правна комисия и в пленарна зала, в което той проведе един монолог, бе, че той се опита да навлезе в територията и на законодателната власт и да задължи народните представители да приемат едни предложения за промени в процесуалните закони, които на практика да елиминират съда. Да елиминират съда, казваме, защото когато предложиш да може да внасяш обвинителни актове, уж за намаляване формализма в наказателното съдопроизводство, с негодни доказателства, с противоречиви доказателства, с непълни доказателства, с обвинителен акт, зад който не стои вътрешното убеждение дори на прокурора за вина или извършено престъпление, защото на практика това се предлага, това означава, че искаш или да задължиш съда да потвърди с осъдителна присъда негоден обвинителен акт, или да оправдаеш своята некадърност, некомпетентност, избирателно действие, своята предубеденост за това, че някой е престъпник, без това да е така, да го оправдаеш със съда, че той е постановил оправдателна присъда. Ако си спомнете, преди един бивш главен секретар на МВР, сега министър-председател, казваше: ние ги хващаме, те ги пускат. Те така ги хващаха, че не оставяха друг избор на съда, освен да ги пусне. Сега прокуратурата казва: ние ще ги обвиняваме, съда, ако иска да ги пуска. Това не е правосъдие, това е прокурорско правораздаване, което няма нищо общо с една демократична държава. Тогава, когато държавното обвинение получи изключителен контрол над правораздаването и може да квалифицира хора като престъпници преди още да има обвинителен акт, преди да има осъдителна присъда, или да работи в извънредни съдилища, които да потвърждават обвинителните му актове, но да елиминира Върховния съд като касационна инстанция, като надзор по точното и еднакво приложение на законите. Защото това предлагат от кабинета на Иван Гешев. Да елиминират Върховния касационен съд, за да може да проформират регионални наказателни политики и в известния Пловдивски съдебен район, на района на Цацаров, след район, окръжен и апелативен съд, да има влязла сила присъда без Върховния съд да може да се произнесе. За да може некадърните присъди на съдии, бивши прокурори и бивши членове на Висшия съдебен съвет, специализираните съдилища, действащи по собствени процесуални права, да не подлежат на контрол по правото във Върховния съд. Когато това се случи, прокуратурата се опитва да задължи парламента какви закони да приема, за да улесни дейността й.
и да елиминира съда от контрола по правото, това вече има елементи на комунистическа, фашистка или нацистка държава. Това вече не е правова държава. Това е все едно, аз че го казах, в училищата учениците да поискат да променят правилата за учебния процес и изпитите. Така че без да учат да могат да получават четворки и петици, елиминирайки това, че не знаят и да не подлежат на контрол от директори и от Министерство на образованието. Ето това иска прокуратурата. Без да си върши работата, избирателно вършейки работа, обвинявайки неудобни лица, защитавайки удобни лица, да няма съдебен контрол. Цялата нишка в поведението на сегашния главен прокурор е да няма съдебен контрол, да няма разделение на властите, да може да диктува на парламента, да може да подчинява съда. Но той съвсем не е сам. Не е сам, защото така се действаше, макар и много по-финно, и при предишни главни прокурори. Отнемането на правосъдието от съда и предоставяне на изключителни правомощия на прокуратурата е процес, който започна още в началото на мандата на бившия главен прокурор. Но беше белег и от мандата на главния прокурор Филчев, който сега е главен правен съветник на Иван Гешев. И всъщност властта се намира в трима главни прокурори. Филчев, който е главният съветник на Гешев и който за разлика от него има изключителен професионален опит и знания. Тоест той за разлика от него има класа и капацитет. За съжаление, ние знаем какво се случваше по време на мандата на Филчев и какви са тежненията към вината и процеса на Филчев, които сега ги прехвърля тук. Бившият главен прокурор Цацаров, който на практика назначи Гешев, давайки единствена кандидатура на Висшия съдебен съвет със своя личен подпис, като в наследствена монархия предишния главен прокурор задължи Висшия съдебен съвет да назначи сегашния, той му се подчини. Ние затова казваме, че започваме да живеем в прокурорска република. Казахме го още тогава. Той сега е шеф на комисията за отнемане на незаконно придобито имущество. Той разследва конфликт на интереси. Той разследва имущества. Той си прехвърля топката от КОМПИ към главна прокуратура, от главна прокуратура към КОМПИ. И едни хора седат сумът и време с запорирани сметки, с възбранени имоти, без пари, но без обвинителни актове дори. Те са наказани, някои от тях стоят в ареста по 8-10 месеца без дори обвинителни актове. Те излежават присъди, без въобще да има започнало дело. Ето това вече е елемент на фашистската държава. И затова стигнахме до безпрецедентната ситуация, в която най-голямата магистратска организация в България, Съюза на съдиите, да поиска процедура за освобождаване на главния прокурор, и то забележете защо. Заради непригодност да заема този пост. Докъде стигнахме в правовата държава, в която най-висшите, опитните съдии, съдии от окръжни апелативни съдилища, казват, че главният прокурор, шефа на обвинението на едната страна в процеса, е некомпетентен и непригоден да заема длъжността. Това може ли да бъде правова държава? Тези съдии как ще продължат да работят? Тези съдии как ще устояват на натиска, ако не бъдат чути днес от органа, който трябва да защити не техните права, а правата на съдиите въобще? Трябва да защити правораздаването, неговата независимост, трябва да защити върховенството на правото. С въпросите, които поставя Съюза на съдиите, част от тях ние се обърнахме още на 2 февруари към Висшия съдебен съвет. С 8 въпроса. Изследвахте ли тези качества на главния прокурор месец и нещо след като той встъпи в длъжност? Отговор, разбира се, нямаше. Но днес вече, след 10 месеца на поста, въпросите са толкова остри и сериозни, че отекнаха и в Европейския парламент, и в доклада на Европейската комисия. Защото втора точка в заседанието днес на кадровиците от ВСС е препоръките, отправени в доклада на Европейската комисия по върховенството на правото,
където на 10 ноември ще се гледа случаят България. Вече казвам и случаят България, защото България започна да влиза в категорията страни Унгария и Полша, които имат жълт и предчервен картон за нарушаване независимостта на правораздаването. Стигнахме до там, че само за няколко години минахме от уж отличниците в реформите в тяхния окаян ученик, който не изпълнява нито една препоръка от 2015 година насам. Нито съдебната карта, нито прокуратурата, нито натовареността на съдилищата, нито независимостта на съда. И тази втора точка днес, която ще обсъждат, показва, че трябва много сериозно да се отнесат към точка първа. Защото две трети от критиките в резолюцията на Европейския парламент, голяма част от критиките в доклада на Европейската комисия касаят нереформираната прокуратура. Те говорят за безконтролност, безотчетност на главния прокурор, за липса на възможност за независимо разследване на главния прокурор, което означава, че ако главният прокурор хипотетично извърши престъпление, няма кой да му образува досъдебно производство или дело, каквото и да говорят главните прокурори. В единната централизирана и подчинена прокуратура, построена по Вишински модел, в която всеки прокурор е подчинен на по-горния, всички заедно на главния прокурор, няма да се намери прокурор в страната, който да го направи. Дори и да го направи, по-горния ще го отмени. И те прекрасно го знаят. Ето това е дирибейството на българския конституционен законодател, който незнайно как между първо и второ четене на Конституцията от 90-та година е въвел най-властната фигура в България. Най-безотчетната, най-безконтролната, най-властната, най-политическата фигура. Защото този човек, независимо кой е, главен прокурор не носи никаква отговорност за своите действия пред никого. Не може да бъде предсрочно освободен дори нищо да не прави. Не може да бъде предсрочно освободен дори да прави неща, с които обслужва мафията, но не защитава правораздаването. И това се доказа при почти всички главни прокурори досега, за да стигне до човека, който казва, че не го интересува и не одобрява разделението на властите, че обича да арестува и който иска да задължи парламента да отмени Върховния съд като инстанция в правова държава. До там стигнахме! И затова ние от Правосъдие за всеки казваме, не е въпроса само Гешев, Пешев, Франтишек, Сарафов, 8 джуджета, 10 малки негърчета и така нататък. Който и да стане главен прокурор ще бъде това, защото е безконтролен, безотчетен, облечен в абсолютна власт и защото може да властва над съда и да кадрува в независимия съд. За 30 години няма внесен нито един обвинителен акт, освен от покойния Иван Татарчев един, в съда от главен прокурор. Няма проведено следствие от главен прокурор. Няма отговорност на главен прокурор за нито една бездействие или избирателно действие на прокуратурата. Няма наказан прокурор за това, че не е защитил обвинителен акт срещу хора от висшите етажи на властта. Е тогава, защо въобще не е главен прокурор? Какво работи главният прокурор? В момента виждаме какво работи. Ходи по села, паланки, ферми, полета с канабис, къщи на баби, детски центрове, ама господа и дами от Висшия съдебен съвет. Това е работа на районните и окръжни прокурори. Ако тая работа е върши главния прокурор, всички районни и окръжни апелативни прокурори са излишни. Кво излиза, че главният прокурор върши работа на долните прокуратури? А кой върши неговата работа, тъй като последък, както и премиера, той дори в София не стои. Той ходи да гледа кой открадна 200 лева. Ми кой открадна 2 милиарда лева, въобще не го интересува. И казва, че го няма по делата. За 200 лева съд, за 2 милиарда го няма даже в папката. И не било наказуемо взимането на кредити от банка, дори банката да е фалирала. Аз към питам, някой от вас да е взел 2-3 милиарда или 100-200 милиона от някоя банка? Някой да е взел верижни кредити 20, 30, 40. Някой да е направил медийна империя с кредити от банка. Някой да е взимал кредити при преференциални условия, необезпечени кредити от банка. А някой да е помагал за фалирането на някой банка, тегляйки пари няколко дни преди това да се случи.
Това е разликата между депутат и обикновен човек. Между шеф на медийна империя, олигарх и пряко приближен на повелителя на сарая Ахмед Доган, Делян Пеевски и обикновените хора. И тъй като чух как го имало 100 пъти, аз не съм чел досъдебното производство, 100 пъти по преписката името на този човек. Кажете ми, как е възможно някой да го има 100 пъти в преписката, да не бъде обвиняем и дори да не бъде разпитван като свидетел. Името му го има 100 пъти в преписката, но той дори като свидетел не е разпитван. Какво ни говори това? Какво трябва да говори на членовете на Висшия съдебен съвет? Че в България има едни хора, за които няма правосъдие. И поне, няма правосъдие, защото ги пази винаги главният прокурор, независимо как се нарича той. И има и други хора, които са неудобни и за тях винаги се търси специализирано правосъдие. В съдилищата, създадени от ГЕРБ, по идея на бившите главни прокурори, които да постановяват безконтролни присъди по прокурорски правила. Ето с това не сме съгласни. И ние за това мислим, че днес Висшия съдебен съвет трябва да обсъди не просто откриване на процедура за освобождаване на главния прокурор, а трябва да обсъди въобще с какво и как се занимава главна прокуратура, работи ли прокурорската колегия, контролира ли работата на прокуратурата като страна в процеса, за да имаме правосъдие, правораздаване, а не правообслужване. За да не ни спират парите от Европейския съюз, защото ги крадат и няма кой да ги накаже. За да убедим хората, че има върховенство на правото и справедливост. Тук има 11 души от парламентарната квота. 11 души изпратени от парламента от всички партии. Днес ние ще видим те какво ще кажат. Ние ще видим те как ще гласуват. А после ще питаме партиите, които са ги изпратили, знаят ли въобще какво правят техните хора, изпратени от българския парламент, т.е. от всички нас, защото това е представителната демокрация във Висшия съдебен съвет, за да бъдат позитивен контрол, баланс на властите в съдебната власт. Други въпроса може да има баланс на власти, когато държиш половината състав и управляваш Висшия съдебен съвет, а не контролираш работата. И затова днес последна надежда за разум, че в този Висш съдебен съвет ще се обсъждат правото, независимостта на съда и може ли да се провежда ефективна наказателна политика от една прокуратура, в която главният прокурор казва, че може да прави каквото си иска и никой няма право да му се пърка в дейността. Виждаме и крайния резултат. Затова сме тук, ще продължим да бъдем, независимо от това как ще приключи днешното гласуване, докато постигнем обявената цел. Оставка на Иван Стоименов Гешев, смяна на модела в прокуратурата, решително ограничаване правомощията на главния прокурор, ако въобще има такава фигура, и поставянето му под парламентарен контрол, защото той в крайна сметка представлява държавата, бидейки в този кабинет и бидейки в съда на страната на обвинението. Благодаря ви!